Тази химия не изчезва. Тя тръгва с водата, минава през канализацията и отива направо в реките. EcoWave става Bloom Mission и това не е случайно. През 2025 година спечелихме доверието на хиляди българи. Започнахме с идеята на много по-щадящи продукти, без тежки химикали, парабени, фосфати и оптични избелители, без пластмаса и замърсяването на водата. Но това сякаш не ни беше достатъчно. Тогава решихме, че е време да започнем нещо много по-дълбоко. След като спечелихме сърцата на хилядите ни доволни клиенти, ние решихме да започнем нещо с кауза. Нещо, което ще направи добро за цяла България, а именно и почистване на нашите замърсени реки от пластмаса и отпадък, почистване на техните брегове. И тук е момента да ви кажа честно. Планувахме това нещо много дълго. И не го започнахме не защото не искаме да направим нещо много по-добро. Защото не знаехме дали България е готова за тази крачка. Това е само за разстояние от 2 метра. Ако искаш да бъдеш част от нещо с мисия, добра цел и голяма кауза, можеш да влезеш в сайтът ни от линка в публикацията и да решиш дали да бъдеш част от това и дали да подкрепиш преминаването на EcoWave към Bloom Mission.